Здравейте! В днешното видео ще видите едно уникално място за разходка и релакс през уикенда. Ако искате да разберете повече, останете до края. В момента пътувам до едно много хубаво място, за което бях прочел в интернет, но до този момент така и не се наканех да посетя. Днес се реших, затова ще го покажа и на вас. В момента съм почти точно пред самото място, паркирам колата и ще влезем да се разходим вътре. И първото нещо, което виждаме тук, е тази голяма и хубава чешма, а сега ще пробваме от водата. Хладна и добре утоляваща жаждата. А сега е време и да видите къде се намираме по-точно. Ето тук на чешмата има и написано самото място. Това е село Звездица, или по-точно ние се намираме в началото на селото, а това е местност Кору чешма. Тук е изграден и екопарка на село Звездица. Хубавото на това място е, че е доста спокойно, същевременно си извън Варна, но реално си на 10 минути от центъра на града. Така че то е доста близко и достъпно. Също така има и автобус, който се движи може би през 1 час. Ето го и самият екопарк, който се намира в тази хубава борова горичка. Както виждате, тук има и доста табелки, които указват къде какво има. Беседки, градина, барбекю, както и екопътека в съответната посока. А сега ще ви разведа и из този екопарк. Както виждате, тук има и детски кът. Самото място има доста играчки, така че вашите деца могат да си играят спокойно и на свобода. Вляво от входа на парка има и някаква пътека, която по-късно ще разгледаме заедно с вас. Има доста табелки, които в себе си съдържат послание за това как да пазим земята чиста. Аз също призовавам към това. Както виждате, тук на беседката някой е празнувал рожден ден. Наистина доста приятно място, особено ако имате рожден ден лятото или по някое друго топло време, можете да си направите тук страхотен излет. Ето тук има и къщичка за книги. Сега ще я отворим и ще видим какво има в нея. За щастие има книжки, има детски книжки, доколкото виждам. Можете да прочетете нещо на вашето дете или ако имате излишни такива, да ги оставите тук и някой друг да им се наслади. Както виждате, беседките са украсени, така че тук някой е празнувал своя рожден ден. Ето тук има доста интересни табелки, където можете да прочетете различни неща. А на тази беседка, както виждате, има и няколко листа с указания. Всъщност вторите 2 листа са списък за това кой си е запазил беседката. Така че ако решите да ползвате тук нещо, е добре да се резервирате място. Ако дойдете днес, тук е възможно да бъде пълно с хора, които, разбира се, си почиват или празнуват нещо. И самото барбекю също може да бъде заето и за вас ще бъде по-трудно да си приготвите храната. Тук, доколкото виждам, има 3 беседки, по-големи с покрив, както и още няколко, които съответно са по-малки, но също можете да седнете на тях. Хората доста са се постарали да направят това място доста приятно, така че ги поздравявам за тази инициатива. Доколкото знам, това е само от дарения на хората в селото. Ето виждате, вашата торбичка не е храна за нито една птичка и това е така. Не си оставяйте боклуците, където и да ходите. Събирате ги в друга торбичка и после ги хвърляте в първия контейнер. Не коства нищо на никого. Ето, както ви казах по-рано, тук наистина има доста играчки, така че децата могат да си играят спокойно с тези играчки.
има доста играчки за момчета, така и за момичета. И най-голямото улеснение за родителите е, че те няма нужда да носят играчки със себе си. Има и доста люлки, така че вашите деца могат да се люлеят, както и тези гуми, които могат да прескачат или да си измислят някаква друга игра. Ето тук има още една беседка, кошчета за боклук, тук друга беседка, всичките са на сянка, така че идеално място за почивка и релакс. А ето го и барбекюто, до което също има още една беседка, може би е направена за улеснение на хората, когато идват тук да приготвят своята храна. Докато печете пържоли, можете да правите салатата, разбира се. Самото барбекю е добре оборудвано, има скара, голямо е, а тук отдолу виждам, че хората са оставили дори и въглища. Ето тук също на барбекюто има списък, в което е добре да се запишете, ако решите да идвате тук. Разбира се, най-вероятно ще има и други хора, така че не смятам, че някой ще има проблем да се изчака заедно с другата компания и всеки да приготви своята храна. Пред самия екопарк има и паркоместа, ако можем така да ги наречем. Всъщност това е в страни от пътя, така че може би около 10 коли могат да бъдат паркирани. А сега ще поемем и по пътеката в ляво от входът на екопарка, която всъщност не знам къде води, но ще повървим малко и ще видим къде ще ни отведе. Така като гледам, пътеката е доста хубава, добре оградена с парапети, така че не можете да се изгубите. И друго интересно нещо, което видях, в самия екопарк има и крушки, което означава, че можете да бъдете тук и вечерта. А тази пътека ни отведе до още беседки, както виждате тук има компания, която съответно се релаксира с децата на тази хубава сянка, има и барбекю, така че всичко е точно. В днешното видео ви показах едно страхотно място за релакс и разпускане от ежедневието. Надявам се видеото да ви е харесало. Чао и до нови срещи!